Уважаеми господин президент, уважаеми госпожо вице-президент, уважаеми дами и господа, уважаеми представители на медиите, добре дошли! Целта на днешната ни среща е да ви запознаем с предложенията, които администрацията на президента депозира по проекта за план за възстановяване и устойчивост на Република България. Всички тези проекти са разработени в тясно сътрудничество с експерти в съответните области. Заради ограниченията, свързани с COVID-19, за съжаление, нямаше как да поканим всички участници в разработването на проекта. Но все пак те ще бъдат представени от тук присъстващи. Господин президент, заповядайте. Уважаема госпожо вице-президент, господин Ревалски, уважаеми дами и господа. Както знаете, на 29 ноември приключи общественото обсъждане на плана за възстановяване и устойчивост на Република България. Президентската институция избра не да представя свое становище, а да представи конкретни проекти към този план. Положително е, че въпреки изключително кратките срокове и липсата на обосновка, информация за конкретни проекти, множество научни, обществени, съсловни организации представиха на сайта на Министерството, на Министерския съвет, своите становища. Аз няма да правя анализ на този план, защото споделям изказаните в тези становища както положителни оценки за плана, така и критики относно неяснотата за целеполагане, визия в този план и необходимите стъпки за неговата реализация. Както, разбира се, и определени дефицити в важни области, включително и в препоръките на Европейската комисия към държавите членки, особено важно за зеления преход. Както и липсата на информация за конкретни проекти в този план и, разбира се, нерационалното разпределение на финансовите средства по важни дейности и съответно по бенефициенти. Това показва този голям интерес и тези становища. Показва, че в обществото ни има амбиция и капацитет този план да бъде реален двигател на възстановяването и прогресивното развитие на България. В същото време тази гражданска амбиция и отговорност се сблъска с наложената информационна и времева рамка от правителството. Не само липсва достатъчно информация и конкретика, но сроковете за обществено обсъждане бяха изключително кратки. От една страна то приключи на 29 ноември, от друга планът ще бъде внесен окончателно в Европейската комисия чак на 30 април. В този период правителството тепърво ще разработва важните конкретни проекти, ще има възможност да ги сменя, да ги изменя и това ще става извън общественото обсъждане. При такова развитие на ситуацията и знайки, разбира се, стереотипа на работа на правителството, е ясно, че то ще наложи изцяло неговите проекти. Няма яснота изобщо дали ще се съобрази с принципните препоръки в много от подробно разработените становища и съответно крайната цел финансовите средства да бъдат определени по един заложен от правителството начин. Затова и реших в президентската институция да подходим по този друг начин, не да представим поредното становище, а да внесем конкретни проекти към този план, които са в резултат на нашата бърза мобилизация на собствения потенциал и експертната помощ на съмишленици. Така че ние внасяме
тези конкретни проекти. Планът за възстановяване и устойчивост не трябва да се превръща в поредното средство за усвояване на финанси чрез саниране, строителство и покупки. Не, че те, разбира се, не са важни. Но този план е огромна възможност за модернизацията на България. Не само в икономиката, но в цялостната обществена система, в развитието на човешкия капитал, в преодоляването на стратегически за България предизвикателства. Неведнъж съм споделял, че каквито и социални и икономически модели да прилагаме, каквито и финансови средства да изразходваме, те няма да имат ефект и полза за обществото, ако не се смени моделът на управление. Докато не засилим гражданският контрол върху работата на правителството. Докато не установим ясни механизми за прозрачност, отчетност и отговорност в неговата работа. Докато не укрепим държавността и пресечем злоупотребите, както с национални, така и с европейски средства. Процесите и силната гражданска енергия от това лято ми дават основания да вярвам, че към 2023 година, когато ще започнат плащанията по утвърдените проекти, ние ще сме успели да променим и да въведем съответните и конституционни, и законови, и организационни промени в тази насока. Но няма да имаме технологичните инструменти, с които тези политики да бъдат претворявани в реалността. Затова и предложенията на президентската институция за модернизация на България и прозрачно и ефективно управление са стъпка в тази посока. Стъпка срещу политикономията на прехода да се разпределят и усвояват на тъмно огромни публични средства, без гражданското общество да знае всъщност какво става с тези средства. Също така вярвам, че не след дълго ще имаме правителство, което ще има амбицията да работи ефективно и качествено в интерес на българските граждани, а не на управлени бизнес кръгове. Правителство, което ще няма да взема решения за изключително кратко време в рамките на минути, за милиарди, без достатъчно обосновки, без достатъчно информация, без ясни механизми. Напротив, уверен съм, че ще имаме правителство, което с тези амбиции ние трябва да направим така, че да разполага с съответните технологични инструменти, информационна база и механизми да взема научно обосновани решения на базата на научни анализи. Това е наистина целта, която се поставя. Ако искаме този подход да успее, трябва да имаме ясни принципи и цели, които да водят към ефективно и ефикасно изразходване на финансовите средства, които да ни водят към една модерна, демократична и европейска България. Ако българската природа е ценност, ако въздухът, който дишаме, водата и храната, която консумираме, е грижа на българското правителство, ако искаме да обоздаем строителството по дюни, вододайни зони и планини, ако искаме да обоздаем замърсяването и варварската сеч над българските гори, не само правителството, но и гражданското общество трябва да имат технологични инструменти за наблюдение и на тези процеси, за да можем заедно да пазим нашата природа. Ако човешкият живот наистина е ценност, ние трябва да имаме техническа система, която да позволява постоянен мониторинг на всички неблагоприятни фактори, да позволява
анализ и оценка на риска в изключително кратки срокове, да позволява предотвратяване на аварии, бедствия, катастрофи и управление на кризи. Да насочим по-голямо внимание върху ранната диагностика, превенцията, навременната медицинска помощ, а не само върху болничната помощ и доставката на лекарства. Също така неведнъж съм твърдял, че ако искаме България да започне да прогресира с бързи темпове, образованието трябва да стане стратегическа национална цел. И то не само образованието в училище. Но всички тези извънкласни форми с прогресивни методи, които се явяват допълнение и надстройка над училищното образование. За да можем да създадем такива условия, че българи, като учителят Теодосиев, който имаме честа да бъде днес сред нас, да могат да извеждат децата ни в ново измерение, където те да могат да разгръщат своя талант. Ако искаме България да бъде конкурентно способна за бъдеще, ние трябва да направим тази трансформация в нашето образование в експресни срокове. Всички форми. И училищни, и извънкласни. Ако искаме да бъдем конкурентно способни за бъдещето, ние трябва да решим и фундаменталния въпрос пред нас за съхраняване на енергия от ВЕИ. Ние трябва като общество да се поставим амбицията да инвестираме много повече в водещи технологии, в развитието на човешкия капитал, за да може това, което влагаме, да доведе до бърз резултат във всички сфери на обществено-икономическия живот. И проектите, които предлагаме, са една стъпка в тази насока. Предоставям на вашето внимание това, което заедно с експертна и то сериозна помощ отвън успяхме да произведем в едни, пак казвам, изключително кратки срокове в огромен дефицит от време и на неяснота на информация, която за сега все още не е постъпила като необходимия обем от правителството. Нека преминем към представяне на самите проекти. Първият от тях е предложение за изграждане на Национален център за наблюдение, контрол и управление. Той е разработен съвместно с доцент Диан Гочев от Института за космически изследвания КАМБАН, както и с професор Пламен Пенев, специалист в областта на спътникови информационни системи и технологии. Проектът ще бъде представен от генерал Стефан Янев, секретар по сигурност и отбрана, и в последствие ще бъде допълнен от доцент Гочев. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вицепрезидент, уважаеми гости, драги представители на медиите, ще ви представя проекта за изграждане на Национален център за наблюдение, контрол и управление, като искам просто да вмъкна, че доцент доктор Диан Гочев от Института по космически изследвания към Българската академия на науките е тук. И съответно, ако желая, би могъл да допълня това, което ще кажа в основата на брифинга, което всъщност искам да представя на вашето внимание. На първия слайд ще видите всъщност основата на рационалността на идеята за създаване на такъв център. Какво имам предвид? България е космическа държава и това не подлежи на дебат или необходимост от допълнително уточняване и разсъждаване върху възможностите на научните изследвания, които до момента е участвал включително чрез Института по космически изследвания към Българската академия на науките. Но, тук има един въпрос, но. Въпросът е до каква степен тези научни изследвания и резултатите от тях биват имплантирани в управленски решения. Едно от решенията, което предлагаме чрез този център за контрол и управление, е събиране, анализ и обработка на информацията от различни
видове сензори. Започваме с космоса, тъй като началото на самия брифинг и на самата тема беше свързана с космоса, но това не е достатъчно, защото така да се каже, тези сензори, които ги има в космическото пространство, макар и отчитайки пълния спектър на видимата и невидимата част на светлината, инфрачервена и ултравиолетова, както и радиочастотния спектър, те в определени условия не са достатъчни и затова е добре да бъдат допълнени от други сензори, които са на летящи на по-малка височина летателни платформи, които могат да бъдат управляеми или неуправляеми. В случая е илюстрирана една неуправляема платформа. Безпилотна, извинявам се, тя е управляема със сигурност. Основното на този център – събиране на информация от различни видове сензори, обработка на тази информация, съответно първичен анализ, който анализ вече е в състояние да служи на управленски решения. Същността и неговата рационалност е в това, че в този център се предвижда участието, присъствието на специалисти от министерства, ведомства, агенции, регионални представители на съответни общини или региони, научни организации, различни стопански обекти, граждански сдружения и така нататък. Списъка може да бъде дълъг, като вече е въпрос на финансиране, кои и представители, от кои агенции, как ще бъдат финансирани и кои ще бъдат подпомагани от самия център. Накратко на следващия слайд са показани, на следващия слайд са показани възможностите в различни сфери на икономическия, на стопанския живот на страната, където просто, вероятно, това са едни такива първоначални примери. Ако се замислим, ако се задълбаем в темата, вероятно на много други места би могло да намери приложение този тип наблюдение, събиране на информация, нейни анализи, използването и за взимане на съответните решения в обществения и икономическия живот. Икономика, екология. Мисля, че не е необходимо да се дават иллюстративни примери. Достатъчно да си спомним как бяхме изненадани от водната криза в Перник, че съответно един язовир се оказа празен. Как понякога сме изненадани, че един рибар не иска да си хвърля въдицата в оранжева или в червена река и губим представата къде какво се случва. По същия начин в селското стопанство приложимостта на космоса, а неговите възможности за наблюдение, неговите съответно на базата на тези възможности за наблюдение са разработени специални програми, които могат да дават включително препоръки къде да се полива, да не се полива, включително препоръки какви култури да се засаждат, да се отглеждат в даден регион и така нататък. Да не говорим за популярната напоследък тема, където се оказва, че по документи съществуват много големи стада, пасища, овощни градини и други насъждения, които всъщност ги няма. Но това е вече една тема, която е по-скоро към представителите на медиите да си правят техните разследвания. Въпросът е, че създаването на този център ще позволи един инструментариум в ръцете на хора, които се занимават с управленски решения, по-лесно и разбира се прозрачно и ефективно да управляват съответните програми, било то европейски или национални. Стана вече въпрос, че целта е осигуряване на непрекъсната и обективна информация в различни сфери на обществения живот, на градоустройството, на стопанското управление и така нататък. И всъщност това е в основата на, според нас, виждането и целта на този проект е за прозрачно, отчетно и ефективно управление. Но искам да обърна внимание на по-долния ред от първия bullet list, че този център всъщност се предвижда да бъде с отворен достъп до неправителствени организации и граждане. Всъщност, ние даваме възможност за обръщане на парадигмата на обществените отношения. Общественият договор може да бъде променен от гледна точка на това, че в момента мнозинството от нашите съграждани се приемат като обект на управленски решения, взимани от други хора. Дали информирано или не, е друг въпрос. Но в случая с този достъп на тази информация, всеки гражданин ще може да бъде коректив по отношение на
институциите, които взимат решения и които засягат нашия ежедневен живот. Разбира се, в достатъчно бърз и адекватен времеви диапазон. Няколко примери. Разбира се, тези примери илюстративно са взети от популярни платформи, които се намират в момента достъпни в интернет. На случая мисля, че е Google Earth. Пример за как се изглеждали дюните преди време и как изглежда застроеното место, където е имало дюни преди. Дюните са защитени територии по нашето законодателство, но някакси през годините ние сме намерили начин да ги застроим и да направим един хубав плаж там с съответната музика и посетители. Другия пример е за изсичането на горите. Разбира се, това, което може да видим през интернет и Google Earth, не е достатъчно, така да кажа, с подробности и с детайли, които бихме искали да имаме, когато взимаме управленски решения или се търси причинители или изобедното въздействие, което е имало тук. Така или иначе, тези снимки са само илюстративни и дават една представа каква би била възможността от появата и работата на този център за ефективността на бъдещи управленски решения, които се взимат в буквално всички спектри на нашия обществен живот. Накрая, визията за този център с една приблизителна стойност за оперативната му дейност за 5 години записана тук. Общата стойност е оценена около 34 милиона лева. Разбира се, става въпрос тук само за две безпилотни авиационни системи. Въпрос на управленско решение е какъв да бъде личният състав, как да се издържа. Тези цифри са много ориентировъчни и не бих искал да се фокусирам върху тях, но са дадени тук иллюстративно. С това завърших. Доцент Гочев, ако има да допълни нещо, заповядай. Уважаеми господин президент, уважаеми госпожо вице-президент, уважаеми колеги, разполагам с около 2 минути. Това, което бих могъл да ви кажа, е, че този център, така направената презентация, е максимално сбито и ясно, което е много голямо место лък от хората, които се е правили, нямам предвид себе си, да представят на всички заинтересовани какво представлява този център. Това е концепция, която съществува и за космическите изследвания, при компоновката на прибавния състав на различни спътници, при осъществяването на програми, които имат непрекъснато многогодишно наблюдение на повърхността на Земята и процесите, които остават там. В последните години, благодарение на възможността да се използват безпилотни летателни апарати, това рязко повиши възможността на място, нещо открито отгоре, да бъде в детайли изследвано, включително и с наземни средства, преносвенат почви, проби в почвата, от някакво замърсяване и така нататък. Тоест, това е една система на три нива. Достъпът на спътникова информация е открит, безплатен. Има спътникова групировка Sentinel, програма Коперникус на Европейската агенция, която дава много неща, които са практически осигурява и би могла информационно да осигурява това, което е в презентацията. Нещо повече, в института, в който работя към Академия, към БАН, информация от Sentinel се ползва успешно и за решаване на конкретни задачи, възложени от различни български министерства и общини в последните няколко години. Преди това сме използвали системи на НАСА и така нататък, които системи продължават някои от тях да са с открит достъп, т.е. има възможност за едно непрекъснато наблюдение. Обикновено спътниците, които прилитат на България, могат да се използват, прилитат в диапазона 10 часа сутринта до към 2-3 следобед. Те са няколко. Което дава възможност за работа в видимата част на спектъра и в близките два области, инфрачервена и ултравиолета, не изцяло, разбира се, да се осигурява един добър мониторинг на редица процеси.
Освен това, спътникът Сентинел 1 има радар, който не зависи от отстоянието на облачната покривка, т.е. той дава едно непрекъснато наблюдение за редица неща, процеси, които стават в повърхността на Земята. Развитителната способност варира според приборния състав и процесите, които всъщност се изследват от няколко метра до няколко километра, което дава възможност да се следи еволюцията на тези процеси. Прелитането над Земята, над територията на България, на точно една и съща точка по един и същи начин, повтаря в рамките на около един 10-дневен цикъл. Но тъй като всеки ден спътника прилита при различни ориентации на неговите камери, общо казано, това дава възможност всъщност всеки ден ние да знаем за един и същи район на територията на страната какво става във всякакво отношение. Това звучи малко като Big Brother, но въобще не е всъщност така. Това е неща, които биха помагнали още повече, защото тази непрекъсната информация дава възможност да се разбере процесите, които предстоят, да се еволюцията на нещо, което се наблюдава. И при някакви съмнения, винаги в мисивите данни може да се провери какво точно е станало. Имаме опит по отношение на природни бедствия, по отношение на замърсяване, различни неща за инфраструктурата, които генерал Янев спомена, процеси, свързани с незаконна сеч, процеси, свързани с състоянието на селскостопанските култури, замърсяването на въздуха, специално фини прахови частици, парникови газове и така нататък. Това са неща, върху които ние ежедневно получаваме данни, обработваме и предоставяме на заинтересованите. Повтарям, това нещо е, за което говорим. Аз съм просто представител на един огромен екип от хора, които десетилетия наред работят върху това нещо. Ползвателите на продуктите на този център са равнопоставени в своите позициониране и центъра би било разумно да бъде независим, за да не може да се влияе върху неговата работа. Освен, че той ще работи по текущи задачи, одобрени от съответния там експертен съвет, да зависи как точно структурирани нещата, разбира се, той ще има един постоянен буфер от готовност да реагира в някакви екстрени ситуации и според конкретни бързи задачи. Много важно е, че този център, информацията в него, дава възможност за различни, да се изследват различни преходни процеси, най-общо казано, които са всъщност именно опасните места във връзка с възникване на бедствия, кризи, отделно управление на кризите и да не се допускат рецидиви, да се набелязват мерки за преодоляване на тези дефицити. По отношение на зелената икономика, там нещата са също много важни и деликатни, бих казал, защото опита показва, че доста грешки се допускат, кога съзнателно, кога поради невежество и така нататък. Но това е нещо, което е неизбежно. Но ползването на услугите на този център би било много важно въобще в приноса, който България би могла да има в Европейската космическа агенция. Това би могло да стане да прерасне в един регионален център и който да бъде част от една глобална наблюдателна мрежа, която има в Америка, която има в Китай, която има в Индия и в Япония. Бих могъл да говоря още много. И последното е, че този център би могъл да даде и възможност за тези млади, талантливи деца, които биха могли там да идват, да се обучават и, разбира се, много да помагат с неговото развитие. Благодаря ви. Второто нашето предложение към изпълнителната власт е предложение за изграждане и развитие на мултифункционален младежки образователен комплекс за наука и иновации. Той е разработен съвместно с господин Алексей Христов, председател на Асоциацията на българските олимпийски отбори по природни науки, както и който също е тук сред нас. Отново давам думата на президента, който ще представи част от нас. Здравейте!
art and technology at the same time. But everything that... Само няколко думи по този проект. Това, което видяхте, не е училище. За моя огромна изненада, когато посетих Армения, това е февруари 2018 година, ме поканиха домакините да посетят центъра ТУМО за креативни технологии. Мога да ви кажа, че останах изумен от това, което са постигнали там. Виждате една прекрасна, огромна сграда, в която хиляди деца идват безплатно. В извънучилищно време, също събота и неделя, в едни прекрасни инструктори, които водят занятия. Къде е разликата с училище? Оборудването като хардуер, софтуер като лицензирани възможности, далече надхвърлят това, което едно училище може да предостави. Тук не говорим за STEM кабинети. Но най-важното, изключително високо подготвени, мотивирани преподаватели инструктори, които тези деца на възраст от 12 до 18 години ги водят в продължение на няколко години в фундаментални науки, водят ги в да учат компютърно програмиране, а не просто информационни технологии, как да борят с готови програми, както се изучава в училищата. Разликата е огромна. Компютърен дизайн, анимация, изкуство. Къде е ползата? Един невероятен синтез, защото аз видях родители, които с удоволствие се водят децата и остават, и там им се презентира как децата напредват в тези проекти. Това е увличане на цялото общество. Самите деца, които усвояват невероятни компетенции и от тези млади, мотивирани преподаватели, инструктори, една част от тях, с които разговарях, бяха арменци, които работят в Силициевата долина, в Google, в Microsoft, работят в Холивуд по компютърни анимации и с удоволствие си вземат отпуска, за да се върнат и да преподават своето ноу-хау на тези деца. Говорим за извън класни форми на невероятно прогресивно обучение. Ето за това става въпрос. А ние имаме като фундамент прекрасна школа. Ние имаме невероятна база, ние имаме олимпийци, шампиони. Ние се мерим с гигантите по международни олимпиади, с Щатите, с Русия, с Китай. Така че този център ми стои на вниманието отдавна. Опитвал съм и с външни средства, при мои външни посещения, да осигуря помощ. За сега трудно се получава, но тук е вече мястото на българската държава. Такива центрове посетих също и в Париж, работи в Москва, в Абу Даби, в Бейрут, вече в много градове. Ние трябва да решим, имаме ли амбиция, таланта на нашите деца, да можем да го развиваме по ето такъв начин и не само такъв. Тук има идеи в хора от прекрасна българска школа, как това да стане на едно много по-високо ниво. Господин Христов, заповядайте. Уважаеми господин президент, госпожо вице-президент, за мен е изключително удоволствие да представя този проект за изграждане и развитие на мултифункционален младежки образователен комплекс за наука и иновации. Самият комплекс ще се състои от три модула, от три отделни компонента. Развитие на талант на деца и юноши, където ще се преподава на по-малки деца, различни образователни курсове, разбира се, от изключително добре подготвени инструктори, преподаватели, а защо не и студенти, които, да речем, са минали от пред Олимпийската школа и отбори. Там ще се преподават природни науки, високи технологии, иновации, изкуствен интелект, роботика и, разбира се, обучението ще бъде безплатно.
Националната база за обучение на българските участници в международни олимпиади и научни състезания и конкурси е една отдавнашна и моя вече мечта, тъй като аз вече повече от 15 години имам удоволствието и честта да се занимавам с олимпийските отбори по природни науки. И знам колко трудна е подготовката на олимпийските отбори по природни науки, макар последните години да това да става по-лесно. Необходими са, разбира се, съвременно оборудвани обучителни зали, лаборатории, международните олимпиади и научни състезания се провеждат в огромни пространства. Господин Теодосиев знае, в една международна олимпиада участва понякога повече от 300 участници, така че наистина е необходимо и пространство за това. А в тези зали, разбира се, ще могат да се провеждат и конференции, други международни събития, като изложения за наука. И третия компонент, третия модул, развитие на стратегически технологии и иновации на бъдещето, всъщност ще е мястото, където образованието, бизнеса и науката ще се срещнат. Там ще има работилници за иновации, развитие на реални проекти. Извън олимпийските отбори, всъщност, има и други научни проекти за ученици, които са вече с дълга традиция в България, повече от 20 години. Един такъв, например, е Ученически институт по математика и информатика и неговото продължение Ученически институт на БАН. За съжаление, академик Ревалки ще тръгне, защото трябваше да участва в техния управителен съвет, но неговият институт, всъщност, Института по математика и информатика, е мястото, където се подготвят три от най-силните български отбори, и то много отдавна. Но, нека да споменем и основните цели на комплекса. Изграждане на материална база и капацитет за извънкласно обучение на най-високо ниво, както и господин президента спомена и показа в видеото, на младите български таланти в STEM дисциплините. Тази наложила се вече на английски думичка STEM, която означава науки, технологии, инженерни науки и математика. Повишаване на качеството на STEM обучението, което е залегнало и в плана на правителството, всъщност като създаване на STEM кабинети, толкова изчерпателно обаче. Развитие и координация на мрежата от иновативни училища, висши училища, научни организации, засилване на връзките образование, наука и бизнес и по този начин да задържим талантите в България. Сдружението, което аз ръководя като председател на неговия управителен съвет, Сдружение на олимпийските отбори по природни науки, беше създадено преди 10 години, именно за да подпомогне подготовката и участието на международните олимпиади по математика. Това са тези големи междудържавни състезания, на които България се представя достойно вече повече от 60 години. През 1959 година е създадена първата международна олимпиада по математика. България, както виждате, е завоювала на нея 292 медала. Числата говорят сами за себе си. Историята на българските олимпийски отбори по природни науки наистина е изключително богата. Радваме се, че и президента Радев е наш приятел и патрон на нашите годишни олимпийски срещи, за които благодаря. На какво се дължи обаче успеха на българските олимпийци? Сред нас пак да споменем учителя Теодоси Теодосиев, разбира се, на такива самоотвержени учители на първо място по места. След това обаче и на системата, на уникалната система за откриване, ранно откриване на таланти и развитие на този талант. А тя се крепи на два основни стълба и основният стълб е академичното преподаване, заниманието на академични учени от БАН или от водещите университети. Споменах вече Института по математика и информатика на БАН, където се подготвят отборите по математика, информатика и математическа лингвистика. В факултетите на Софийския университет, например, пък се подготвят отборите по физика, химия и биология. Успяхме да направим през последните 10 години и лаборатории там, да направим, казвам, ремонтирахме стари лаборатории обаче, но слава Богу, имаше видим резултат и нашите изключително талантливи ученици носят все повече медали. Именно те са нашето богато наследство, както аз често казвам вече последните години, те са национално богатство. Самата тази уникална система, която трябва да бъде запазена. Тя се обновява, слава Богу. Случва се това, че се връщат олимпийци от предишни години, които като студенти или след това вече като хора от науката, преподаватели или бизнеса,
продължават да помагат на своите наследници. Във връзката с предишния проект. Един от учениците на Теодоси, Теодоси в златен медалист, ако не ме лъжи паметта, и лауреат на Международна олимпиада по физика, всъщност разработва камери за НАСА, камери за космическото производство. И даже мисля, че това се случва тук в София. Как го е направил? Отишъл е в Русия, взел е бившия съветски екип, който е правил камерите за космическата програма, инвестирал е обаче от Америка, откъдето е дошъл, и сега произвежда такива камери на най-високо технологично ниво. Има много други такива примери. Наскоро един от най-добрите български олимпийци по информатика, Румен Христов, създаде стартап в MIT, в неговия университет, където той завърши, който се занимава с това да дистанционно да наблюдава здравословното състояние на хората, и в момента се развива изключително интересно и бързо. Но България, освен това, е и създател на три изключително важни международни олимпиади. Най-важното от които през 1989 година, разбира се, Международната олимпиада по информатика. През 2003 се създава и Международната олимпиада по лингвистика. През 2017 година създадохме Младежката европейска олимпиада по информатика. Единствено по рода си такова състезание в Европейския съюз. Президента Радев беше отново патрон и за нас беше чест да бъде и на награждаване. Финансирането, разбира се, е изключително важно. Преценили сме, че за 32 милиона лева може да бъде изграден комплекса и за трите модула, а в последствие, разбира се, да не бъде централизиран само в София, да намери своите партньорства или да създаде своите партньорства на цялата страна. Благодаря за вниманието. Надяваме се, че и учителя ще каже няколко думи по отношение на този проект. Няма нужда да бъде представен господин Теодоси Теодоси. Преди около 100 години Иван Вазов е бил министър на просветата на България и има един крилат израз с него, че училището не се гради с камъня. Учителите правят училището. За съжаление, преди 5-6 години ме каниха на един декански съвет, физическия факултет на Климент Охридски университета, притеснение, че от 5 випуска, конституционно магистратурите, точно 2 души искат да станат учители. Предстои чудовищна криза за учители в България. Защо? Ами, не е причина професия, много са причини, делегирани бюджети и така нататък. Това сега няма да го коментираме. Но живеем в епоха на 6-та, може би вече 7-ма научно-техническа революция. По света се очертават милиарди излишни хора. Някога свети Никола Тесла, свети Хенри Форд са мечтаяли да освободят хората от тежкия физически труд. Успели са. Нали? Цял свят се движи на електродвигателите на Никола Тесла, аз съм хранен електродвигател, помимо толкова електроразпределителни мрежи. Милиарди хора на физическия труд остават излишни. Един китаец беше дал интервю как имал 36 работника, освобождава ги, поставя един промишлен робот, който работи 24 часа в денонощието, без да иска почивни, без майчински, без болнични, не го хваща коронавирус. Така, дама 36 души остават излишни. Сега се работи по изкуствен интелект. Значи, всички по-примитивни действия, които човешки интелект може да прави, даже и на средно ниво интелект, вече машина ще може да ги прави. Всеизвестен факт е, че вече не са интересни в този първенства по шахмат. Защо? Нито един жив шахматист не може да победи шахматната програма. Светът отива към свръхинтелектуализация. Значи необходимо се не е просто подготвени хора, а свръх хората. Джедаите. Моята специалност е точно тази. Да подготвя малки джедайчета. Имам някаква техника създадена в това отношение, някаква традиция. Тук е Алексей Христо, който беше първият, който подпомогна нашата школа. Така. Та. И Американска фондация за България и така нататък. Частни дарители имаме. Но оказва се, че не е 1%, не е 2-3%. Няколко промила от
населението на света могат да изхранят останалото население. И трябва да правим фабриките за социално силни хора. Но и една от тези фабрики се надявам, че това ще бъде едно мощно предприятие за производство социално силно. Защото те ще изхранят социално слабите. Това е шансът на света. Това е животоспасяващо предприятие. Това трябва да се направи. Има, разбира се, такива неща правени вече. Професор Минко Балкански е направил една база в село Оряховица. Знаем го, това е негово име, жив дарител в България в момента. Да се живи и здрави много други такива. Преди 3 години познавахме 90 годишната на човека, продължава да работи. Така, много хора работим даром. Аз имам ученици, възпитаници, които също работят даром, тук се говори за безплатно обучение. Това е важно. Да може да има, да бъде достъпно това обучение на световно ниво. Има един велик мислител, един френски банкер, Жак Атали, който е човек с визия в бъдещето. И той беше казал преди много години, че през 21 век най-скъпият и най-ценният продукт в света ще бъде доброто образование. Не просто образованието, а доброто образование. Според мен, ако мислим за бъдещето, ние трябва да споделим за доброто образование на българските деца. И според мен това е една много сериозна брънка във веригата, която трябва да продължи тия добри деца. За пример, ще ви кажа, че една малка България, която има население колкото един град в Европа, има на международните олимпиади по физика, които са най-представителното състояние в света по физика, медали, точно колкото Франция и Великобритания взете заедно. Съединените американски щати, които са борещи в областта на науката държава в света, имат точно един абсолютен първенец на международна олимпиада по физика, казва се Павел Батракевич. Сами може да се усетим къде се е подготвил този Павел Батракевич, придобрите имам да се изселят за Америка. Ние имаме един Иван Танев Иванов, който в момента е отвъд океана. Той е професор, който обучава професори и на който нито майка, нито бащата имат висше образование. Бил съм му и класен ръководител, учител по физика, по математика и кръжок като ръководител. Имате шанс малките държави. Професор Минко Балкански разказваш за един свой разговор с Зонерфелд. Зонерфелд, това е един от Нобелевите лауреати по физика, един от най-големите физици на 20 век, който му разказва как в Австро-Унгарската империя, значи в Виена, Будапешт, там където е живял Зонерфелд, във всички училища в края на 19 век е имало извън класни занятия по математика, физика, химия и биология. Е, резултати за 100 години по-късно. При няколко години една наша възпитаничка, Катерина Найденова, беше 2 години подред Мис Свят на Международните олимпиади по физика и заедно с нея по интернет показваха един Атила от Унгария, който беше 2 години подред абсолютен първи на Международна олимпиада по физика. Значи унгарци са по-малка страна от нас, обаче имат, те и от нас имат по-големи резултати, но това е започнало преди 100 години. Да. Сега темповете са по-бързи, може няма да чакаме след 100 години резултати за изтванието, по-скоро ще се появят, но трябва да положим необходимите усилия и да направим необходимите жертви и това е стъпка в правилната посока. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Теодосиев. Следващите два проекта ще бъдат представени от господин Асен Василев. Господин Василев е възпитаник на университета в Харвард. Той е специалист в областта на економиката и енергетиката. Съосновател е на Центъра за економически стратегии и конкурентоспособност към Софийския университет. Проектите, които са предложени на изпълнителната власт, са съответно разширение на ПАВЕЦ мощностите в България за цел по-добро балансиране на електроенергийното производство от ВЕИ и по-пълноценно използване на водния ресурс на страната, а второто предложение за проучване за възможностите за пълноценно използване на геотермална енергия и изграждане на две пилотни нискотемпературни геотермални централи. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент. Тези проекти са съвместна работа с колеги, които са в момента в Щатите, както и част от българските колеги, които работят в електроенергийния сектор. И въпреки, че на пръв поглед нямат нищо общо с предишния проект, всъщност те по абсолютно същия начин поставят основата за едно бъдеще на българската електроенергийна система, което ще позволи да реализираме потенциала и на икономиката, и на хората. Българската електроенергийна система, както аз бях министър 2013 година, не е мръднала особено.
Нямаме поставени нови мощности големи, които са се случили. Системата е стабилна, както бе още тогава Европейската комисия и Световната банка в докладите казаха до 2030 година, че няма да имаме нужда от нови мощности. Това, което се променя в електроенергийната система е, че българското правителство през последните 3 години пое ангажименти за значително увеличаване на дела на енергията от възобновяеми източници и един много тежък ангажимент за постепенното закриване на въглишните топлоелектрически централи. Това означава, че ние ще загубим с закриването на въглишните топлоелектрически централи около 40% от капацитета на системата, който е 100% български капацитет, тъй като въглищата са си наши. И същевременно ще загубим възможността да покриваме пиковото натоварване през зимата, тъй като фотоволтаиците в една зимна вечер не работят, и възможността да регулираме системата, тъй като АЕЦ не може да се включва и изключва. Всъщност в момента една голяма част от баланса на системата се прави през топлоелектрическите централи. Тоест, следствие на целите за постигане на ВЕИ и решението да се закриват топлоелектрическите централи, българската електроенергийна система в момента е изправена пред два големи проблема. Първо, ние няма да можем да покриваме зимния пик в момента, в който това се случи. И второ, системата ще има нужда от много повече балансиращи мощности, които да се включват и изключват, за да компенсират невъзможността за непрекъснато енергоподаване на възобновяемите източници. За щастие, природата ни е дала решение. В момента основното балансиране на системата се случва през ПАВЕЦ Чаира, която е една голяма мощност, горе-долу на половината на Козлодуй като мощност, но ПАВЕЦ Чаира работи само 4 до 6 часа в денонощието на пълен капацитет. Причината за това е, че няма достатъчен капацитет в долния преливник, долния язовир. Как работи ПАВЕЦа? Има един язовир, пуска се водата, произвежда електричество, след това има помпи, с които тя се вдига от долния язовир, се качва в горния язовир, за да може тази вода да я рециклираме и използваме много пъти, а не да губим ресурса. Един проект, който НЕК разработва от известно време, но който не видяхме в зелената сделка и в плана за България и за това се предлага да се включи там за финансиране, е да се направи разширение, т.е. още един язовир за долния изравнител и ПАВЕЦ вече да може да работи в седмичен режим и да му използваме напълно капацитета. Това, както се казва на английски, е no-brainer. Т.е. това е нещо, което ще ни даде възможност да регулираме системата, ще ни даде най-евтината енергия, която може да имаме, която е освен това и ВЕИ. Освен ПАВЕЦ Чаира и разширението, има възможност, проектна готовност да се изгради язовир на ПАВЕЦ на река Арда, който да е с долен изравнител, язовир Кърджали. По същия начин имаме долния язовир, който е язовир Кърджали. Трябва да се направи централата с горното стъпало. Това може да работи в режим ПАВЕЦ, така че да не се хаби ресурса, да може това да се рециклира. И да можем, когато имаме излишък от слънчевите мощности през деня, да се пуснат помпите, да се качи водата горе и през нощта, когато ни трябва тази енергия, да я пуснем, да върви през водната централа. Освен тези два проекта, за които има готовност, ние предлагаме да се направи подготовка на проекти, за които има концептуални идеи, но все още няма технически проекти. Един такъв проект е ВЕЦ на река Дунав. Такъв ВЕЦ вече има изграден между Сърбия и Румъния, още в края на 70-те години. Той подава 1300 мегавата енергия. Концептуалните проекти за ВЕЦа между България и Румъния за 1800 мегавата. Това е грубо казано мощността, която АЕЦ Белене би дала, ако бъде построена. Това пак ще бъде изцяло възобновяема енергия, водна, непрекъсваема. Река Дунав, както знаем, се тече и сушата особено не я засяга. Има в момента одобрени от Европейската комисия технологии, с които даже не трябва да се правят язовирни стени и всички тези неща, а могат да се направят потопени турбини, които нито пречат на корабоплаването, нито на рибите, нито на птиците, нито на нищо. Тоест, от екологична гледна точка може много по-лесно да се случи един такъв проект, така че тези проблеми могат да бъдат лесно решени. Другия проект е всъщност всички каскади, които имаме,
да се направи обследване и да се направи остойностяване, какво би било необходимо, за да може каскадите да почнат да работят в ПАВЕЦ режим. Тоест да не изпуснем водата веднъж и тя да си замине, а да може да я връщаме и да я ползваме много пъти. Причината за това е, че в момента на товарването на нашите каскади е около 11%. От времето те могат да работят, просто толкова е водния режим. В момента, в който ги сложим в режим ПАВЕЦ, това нещо ще може най-малкото да се отвори. Това само по себе си би ни дало допълнителни мощности от около 1200 мегавата до, приемайки, че половината от тези 1800 ще дойдат при нас. Ако се направят каскадите на ПАВЕЦ, това ще направи възможност за много по-бързо и добро регулиране на системата. Другата идея, която Турция вече реализира на голям мащаб, тя има над 1000 мегавата геотермални централи, е да използваме една друга природна даденост на България, която е изключително голяма, и това е наличието на огромен геотермален ресурс, особено в Дунавската равнина. В Дунавската равнина ние имаме едно голямо топло море от вода, което е добре проучено. По предварителни данни то може да осигури само от единия от резервуарите, който е най-плиткия, до 12 000 термални мегавата енергия. Преди време тези ресурси не са се използвали, тъй като те не излизат с температура над 150 градуса, а нискотемпературни. Те излизат с температура между 80-90 градуса. От около 20 години технологиите за нискотемпературни геотермални станции съществуват. Тези станции са много добри, ако има излишък от енергия, се комбинират така наречените хибридни инсталации с слънчева енергия. И всъщност да подават един изключителен ресурс, който можем да го пускаме и спираме в рамките на минути, който е непрекъсваем и е възобновяем. И по този начин ние да реализираме двете най-евтини батерии, които природата ни е дала за съхранение на енергия. Едното е с ВЕЦ-овете, където имаме планини и воден ресурс, което е рядко срещано. И примерно в Швейцария в момента една голяма част от резервирането на немската система става през швейцарските ПАВЕЦ-и. А другото е използването на геотермалните технологии, които могат да позволят излишната енергия, която се произвежда в определени часови диапазони от фотоволтаици и така нататък, да се складира и след това да се използва, когато тя не е необходима. Най-важното на това нещо е, че то позволява на България да се позиционира енергийно така, както се позиционирахме на времето като един от основните и големи производители, сега да се позиционираме стратегически като един от основните и големи депа за енергия, което могат да балансират не само нашата система, а и системите на съседните държави. А това са технологии, които са най-евтините на момента, които са 100% български. Ние няма да внасяме батерии, няма да внасяме консумативи, няма да внасяме горива от чужбина. И това ще ни позволи да изпълним ангажиментите, които сме поели за ВЕИДЯЛ и за закриване на топлоелектрическите централи във времето, без да ставаме зависими от чужди енергоисточници, без да инвестираме в технологиите на чужди държави, които само да ги донасяме тук, а да си имаме собствена, независима енергия и да имаме възможността да бъдем стратегическа точка за складиране и балансиране на всички електроенергийни системи в региона. Благодаря ви. Да, наказахме колко ще струва, но може да го видите в презентацията. Пилотните геотермални централи са ефтини. Това е една, както казах, много ефтина технология, особено в сравнение с батериите и всичко друго, което съществува. Разширението на ПАВЕЦ ЧИРА, това са оценките от стратегическия план 2013-2020, 344 милиона ще струва. Изграждането по предварителна оценка на ПАВЕЦа, който е на река Арда, струва около 443 милиона. Т.е. тук в контекста на енергийни проекти от порядъка на 5-10 милиарда говорим за жълти стотинки. Благодаря ви. Благодаря. Следващото предложение е за създаване и развитие на регионална генетична диагностична мрежа с координационен център
по биобезопасност за осигуряване на национална биосигурност, научен и иновационен капацитет в областта на ДНК енерготехнологии. Този проект ще бъде предоставен от професор Радка Агирова, доктор на медицинските науки, лекар-вирусолог с дългогодишен стаж. Заповядайте. Специалист, специализирован в Германия и в Щатите. Съответно от господин Кирил Петров, икономист, възпитаник на Харвард, създател на Центъра за приложни изследвания и иновации към Софийския университет. Добър ден, уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми представители на медиите. Свидетели сме в дадения момент, точно днес, на едно безпрецедентна неподготвеност на страната по отношение на настоящата пандемия, конкретен случай. В същото време знаем много добре как се гънем от липса на кадри, лаборатории, знания, квалифицирани лица. И всичко това се случва в 21 век, когато ни е нагазила поредната пандемия, а такива от 80-та година до сега вече преминаха 6 или 7 и вие знаете много добре за това. Всичко това ни провокира с господин Петков да се замислим по въпроса за това дали не е необходима на България и смятаме, че е абсолютно необходима това, което сме нарекли регионална генетично-диагностична мрежа с координационен център по биобезопасност. Ключовата дума е биобезопасност. Като говорим за биобезопасност, ние я разглеждаме като част от националната сигурност, а не просто като част само от здравеопазването, естествено. Нашата амбиция е да създадем такава мрежа, в която да се осъществява не просто наблюдение на процесите, които в момента, в дадения момент текат, но също така да може да се ръководят тези процеси, да могат да се предвиждат, да може да има подготовка, подходяща за тях, с минимална загуба във всяко едно отношение за страната. Тази мрежа си я представяме регионална, състояща се от 27 лаборатории, като обаче ще има 5 места в страната и си я представяме като 5-те медицински университета, които и в момента функционират в страната, по-големи изследователски центрове, също така в сътрудничество с биотехнологични компании в областта изобщо на ДНК технологиите. Изцяло. Това ще бъде, тук е мястото да добавя, и един огромен ръст в областта на изобщо на ДНК технологиите, подготовка, която е в края на краищата бъдещето на всички биотехнологии. Казвам всичко това, защото когато говорим за епидемии, пандемии и въобще биоопасности, които, разбира се, ще ни дебнат и за в бъдеще, имаме предвид това, че ние не виждаме само върха на айсберга, болни хора и болници, а виждаме, бихме искали да видим откъде тръгва всичко това. Защото става въпрос за природни резервуари на вируси и бактерии, за нападане на междинни гостоприемници, за които нищо не знаем. Това могат да бъдат диви и домашни животни. За развитие на тези биологични агенти и инфекти, които да водят до непознати, до днес или малко познати, нозологични единици, т.е. болести, чието лечение и диагностика изобщо не ни е познат. В областта на много, с други думи, ние искаме да обединим живата, неживата природа, водата, въздуха, дивите животни, наблюдението на растенията, където често пъти през тях също преминават такива биологични обекти, домашните животни, храната, която се храним и която, за съжаление, чрез изключително бързия транспорт в момента на планетата представя прекрасни
коридори за пренасене на всякакви вируси, бактерии, гъби и какво ли не още, за които просто не знаем. Така че става дума за капацитет на масово тестване на населението. Ние не искаме да имаме няколко прекрасни лаборатории за чудо и приказ, а нашите граждани да ходят да се изследват в Турция и в Виена. Искаме всичко това да бъде достъпно за всеки български гражданин в неговата най-близка болница, да кажем, или областен център. Тоест такъв капацитет да има за заразни паразитни болести, най-общо казано, за генетични тестове, за превенция, защото всичко това ще повиши изключително профилактичното ниво. И тук сме изброили няколко области, не че останалите от медицината не се нуждаят от подобна диагностика. Много е важен мониторинга на тези болести, изследването на храните, за което казах, имаме такава агенция, още трябва в това отношение, създаване на нов научен капацитет по ДНК-технологиите в България. Имаме прекрасни специалисти, те са ангажирани в редица международни, световни планове, проекти. Трябва тук всичко това да заработи и то за нашите граждани. По този начин ще се увеличи конкурентоспособността на българския биотехнологичния медицинския клъстър, както сме го нарекли, и очакваме какви резултати. Справяне с всякакви биоопасности. В момента говорим за пандемията, но подобни неща. Ранно откриване и проследяване, ранна превенция в показаните области. Ранна превенция на болести в областта на онкологията, гастроентерологията, кардиологията, ендокринологията, неврологията, гинекологията. В тези области вече ние говорим от няколко години в България за така наречената персонализирана медицина, в основата на която лежат лични генетични изследвания, които могат да обуславят и превенция, и терапия, и диагностика. Заразните болести при животните не бива повече да бъдат пренебрегвани или частично пренебрегвани. Затова, защото всички тези вируси, причинители на епидемии, идват в края на краищата с зоонози. Те идват при човека през животинския свят, който, казвам ви, познаваме малко. По този начин ще се увеличи човешкия капитал на България в областта на тези технологии. Разбира се, тези технологии ще спомогнат за създаване на нови лекарства, медицински изделия, храни на бъдещето, тяхното контролиране и проверяване и постоянно качество. И разбира се, това ще доведе до увеличаване на добавената стойност и конкурентоспособността на българските компании в медицината, лекарствата, храните и земеделието. И сега господин Петков ще продължи. Благодаря, професор Аргирова. Чест е да бъда в един екип с вас. Наистина това е една модерна система за българското здравоопазване. Ако човек иска да не действа като в 19 век или в средновековието с отваряне и затваряне на икономиката, да има тестове само за част от населението, да се бориме винаги с крайния ефект на болестите, а да нямаме превенция, такава система не е просто една иновативна идея. Тя трябва да се случи, ако България иска да бъде модерна държава. Реално, разходите за здравеопазването ще паднат многократно, ако можем да предпазваме много от нашите граждани с болестите, които им предстоят на база генетика, на база инфекции. Така че това е всъщност надежда за нас, само с 3% от бюджета на здравната каса да напредне българското здравеопазване на едно ниво, където почваме да говорим за превенция, а не само за лечение. Почваме да говорим за масово тестване, а не за затваряне на икономиката. С така общи рамки, тази програма ще е само 3% от бюджета на здравната каса. Или ако спестиме само един ден икономиката да не бъде затворена с такава система, този бюджет ще бъде избит. Така че тук това е
важно за здравето на хората, важно е за биотехнологичния кластър. Не може да създаваме храни на бъдещето, лекарства на бъдещето, медицински изделия на бъдещето, без да сме свързани с новите ДНК технологии. Това просто е така, индустриите на миналото са тези, които не включват тези индустрии. Ако искаме въобще да имаме конкурентно способни клъстери в тези сфери, ние трябва да инвестираме в тези технологии. Така че с това ще завърша, но аз се надявам, че тази рамка от 3% от здравната каса ще даде на България шанс да бъде просто една модерна, просперираща държава със здраво население. Благодаря. И последният проект, който ще бъде представен на вашето внимание, това е създаване на система за спешна медицинска помощ по въздуха. Английското наименование е изписано дълго, Helicopter Emergency Medical Service, краткото е HEMS. Проектът е предложен да бъде включен в четвъртия стълб на плана Справедлива България в план здравеопазване. При реализирането на проекта ще се изпълнят няколко важни мисии, първото от което е предоставяне на своевременна медицинска помощ, при това високо квалифицирана за кратко време. Второто, което е транспортиране на пострадали и евентуално на пациенти. Предимствата от използването на системата HEMS, ще използвам краткото наименование, за да бъде така по-изпедителен, е, че осигуряване на така наречения златен час. Това е времето, през което се счита, че вероятността при оказване на спешна медицинска помощ ще окаже най-голямо влияние за спасяването на човешкия живот. Следващото, което е бързина на действие. Хеликоптерите разполагат с възможността да летят със скорост от 210 до 230 км в час. Освен това се елиминира фактора за дръскване, не е необходимо и пътни мрежи и така нататък. Възможност за оказване на спешна медицинска помощ във всяка географска точка от страната. Изключително важно, все пак трябва да отчитаме, че територията на България, 30% от територията на България е планинска. Сами може да се представите какво би се получило в един такъв регион, особено в зимни условия. Как и по какъв начин може да бъде оказана спешна медицинска помощ. Едва ли може с сегашните ни линейки, с сегашното ни оборудване. Изключително важно е, че тези хеликоптери ще бъдат оборудвани с съвременно животоспасяващо и животоподдържащо оборудване. На съвременно ниво. Надеждност е една дума, но зад нея се крият много неща. Важното е, че този транспорт осигурява едно животоподдържащо транспортиране. С необходимата апаратура вътре и се оказва всичко необходимо за надеждното транспортиране на този човек, който има нужда от такова транспортиране. Какви са очакваните резултати? Очакваните резултати, естествено, ефективно и качествено здравеопазване. България е поел ангажимент за изпълнение на определени критерии към Европейския съюз по отношение на предоставянето на спешна медицинска помощ, така че би следвало да бъдат изпълнявани. Много е важно следващото, което е изписано, редуциране на жертвите от пътно-транспортни произшествия с до 25-30%. Тази статистика не е измислена, това е статистика от страните, които разполагат с такива хеликоптери, с такава развита система, с HEMS. Само вижте, през 2018 година загиналите при пътно-транспортни произшествия са над 600 човека. Ако приложим 20% вероятност да оцелят 120 човека живот, 120 човека ще бъдат спасени. Човешкият живот е безценен. Така че това е основното, което може да се очаква като предимство. Минимизиране на последствията от негативната прогноза за увеличаване на инсултите. В Европейския съюз има направено изследване, че от 2035 година брой на инсултите в страни като България ще бъде увеличен с до 34%. Представете си какво се получава при едно застаряващо население, каквото е в България. А времето за реакция е от изключителна важност. Така е положението с инфаркти, макар че тук статистиката, която е предложена, е само за инсултите. Ранените по същия начин. Над 8400 човека са ранени през 2018 година при пътно-транспортни произшествия. Оказването на спешна медицинска помощ на ранените способства съответно и за съкращаване на предстоя в медицинските заведения. Това е от изключителна важност, както за здравеопазването, така и за самите хора, които са пострадали, така и за икономиката. Най-важното, което е минимизиране на риска от загуба за човешки живот в промишлени аварии и природни бедствия. Това е изключително важно.
Никой не е застрахован от втори бисер, не дай се Боже да се случва, или каквото и да е друго земетресение, или пък друго природно бедствие, или пък промишлени аварии. Това ще бъдат първите хора, които ще отидат на първа линия и ще окажат спешна медицинска помощ на пострадалите при такива бедствия. И ако ние нямаме такива средства, нямаме време, т.е. времето за реакция бъде забавено, ще загубим много човешки животи, а те пак казвам са безценни. За покриването на стандартите, някой би казал, що трябва точно на това да обърнем внимание, ами то е свързано с инвестициите. Ако ние осигуряме тези критерии, осигурим системата ХЕМС, инвеститорите ще имат желание повече да дадат в България. Ще има пряка връзка с туризма. Нали, все пак това е важно. Знаем колко случаи и събития се случили с скиори. Ние не сме хората, които ще открием ХЕМС. ХЕМС е открит през 60-та година. В страни като Германия и САЩ. Почти всички страни от Европейския съюз разполагат с такива средства за спасяване. България, за съжаление, все още няма. Но нека се сравним с Румъния, която не е наш съсед. Това, което виждаме на слайда, е първо, че системата в Румъния е развърната през 2003 година. Действително, те започват от 1999. В момента разполагат 8 пункта за базиране, 8 хеликоптера, покритата територия два пъти по-голяма от България, 238 000 квадратни километра. Над 3300 мисии се изпълни през 2016 година. 3300 мисии. Най-вероятно, всеки от нас може да се направи оценката колко живота са били спасени в тази ситуация от използването на ХЕМС в съседната страна. Обичам да сравняваме с Румъния, но в същото време какво е нашето състояние. Ами, това е към момента. Кръгла нула. Ние нямаме нито един хеликоптер. До преди година имахме частна компания, която оперираше с един хеликоптер, но поради неглижиращото отношение на държавата, фирмата се оттегли. Ние нямаме такива хеликоптери. С ремесето, което беше предложено, ще се получи това. Ние ще покрием 1/7 от територия на България. По отношение на осигуряването на първия златен час. Да не говорим, че освен за златен час, вече говорим за 15 платинени минути. Как си представяте с един хеликоптер да бъде покрита територията, на 15 минута да бъде оказана помощ, спешна медицинска помощ на пострадал? Нали все пак говорим за човешки живот. Това е, което ни предлага в момента нашето правителство. 1/7 от територията да бъде покрита. Вярно е, този хеликоптер има радиус на действие, и до Бургас няма проблеми да отиде да се върне. Но това е транспортна задача. Тя не е задача, която е свързана с спасяването на човешкия живот. Какво предлагаме в нашия проект? Ами, 5 центъра. Един оперативен център в София и 4 пункта за базиране, разположени в страната. Съответно с по един хеликоптер, необходимите екипажи, логистика. Естествено сме заложили на администрация, която все пак трябва да администрира целият този процес. На практика с 5 хеликоптери се получи това. Като радиуса, пак казвам, на тези кръгови, които са показани на слайдовете, са при изходни данни, че сигналът е получен, 20 минути долитане до място, където е происшествието, 20 минути за оказване медицинска помощ, която е необходима, и 20 минути до транспортиране обратно до специализирано заведение. Другото, което е оказало влияние на примерното предложение, е, че в Бургас, Варна, Плевен, София и в Пловдив имаме специализирани заведения медицински, а имаме университетски болници там, силно развити. Това не е панацеята. Естествено, че това нещо може да бъде да се търси оптимален вариант. Със сигурност може да бъде направено по-добро. По-доброто е това. По-доброто е това. По-доброто е с 6-тия хеликоптер, който евентуално правителството ще закупи с обществената поръчка. Между другото, тя е на ниво разработване на спецификации. Той се твърди далече от покупката на хеликоптер. А то не само покупка, то е и обучение. То е и подготовка на медицински кадри. Така че всичко това нещо е записано в проекта, че е система. Ако имаме само хеликоптери без медици, ефектът ще е нулев. Ако имаме само медиците без хеликоптери, губим златния час, губим живот. Предложението, което го виждате, е най-оптималното, което
евентуално може да бъде предложен за изпълнение. Естествено, пак казвам, може да се търси по-добро разположение. Като цени, тук са предложени три вида хеликоптери, които се експлоатират съответно в, мисля, че бяха в Румъния, най-дясно в Полша. Цените варират от 6 до 9 милиона долара. Толкова като информация от интернет. Проектът предвижда да бъде реализиран на стойност около 85 милиона лева. 85 милиона лева, с крайна сметка, не се равняват на един човешки живот. Това е най-важно да го разбере нашето правителство. И 10-те години загубени, не 30-те години загубени, поради несъздаването на Хемс, сами можем да сметнем колко човешки животи са загубени и колко може да бъде спасен. Това е последният проект, който сме предоставили на правителството. Искам да благодаря на всички, които презентираха своите виждания за проекти, на всички, които в момента ги няма тук, но работиха усърдно в един остър дефицит от време, за да покажем, че има и друга визия за България. За да покажем, че има и друг начин на мислене за българите, за нашето бъдеще. Това, което беше представено, е крачка в посоката към една модерна, демократична европейска България. Към реализация на нашата визия за повече инвестиции в водещи технологии, в развитие на човешкия капитал, към максимално възможно обхващане на хора и икономически дейности при ефективно оползотворяване на вложените средства. Има още много какво да се предложи. Ние мислим и за много други сектори. Ето, например, сещам се, че в плана има и в раздела социално включване европейски културен обмен. 60 милиона лева, каквото и да означава това. Все още не е ясно. Но ние имаме виждане и тук за българската духовност и култура, които са спойващи. Спойката на всички елементи на обществото. Затова ще представим проекти тук. Затова аз призовавам правителството, общественото обсъждане на този план да остане открит процес, включително до датата на неговото внасяне в Европейската комисия 30 април до година. Призовавам правителството да разработи ясна методика с обосновани критерии и показатели и финансови параметри за селекция на проектите. Призовавам всички организации, институции, граждани, които внесаха своите становища и не само те, да продължат да се мобилизират усилията и да се разработят конкретни проекти, които да се внесат. Призовавам този процес на селекция на проектите да бъде открит, публичен. Това е начина да се реализира написаното от правителството в този план, че той отразява вижданията на правителството и обществото. Това е начина да включим обществото. И мисля, че това е един полезен процес за бъдещето на България. Тези проекти са и на сайта на Министерския съвет. Ще бъдат открити и на сайта на президентската институция. И аз призовавам всеки един, който има мнение, препоръки, други идеи, ние оставаме отворени. Това е начина да консолидираме нашите усилия за една бъдеща по-добра България. Благодаря ви.